пътя към науката може би до голяма степен се получи случайно и естествено във връзка и с нещата, които още от малък ми бяха интересни, още от малък ми беше много интересно как работят живите системи, как са организирани, за да се поддържа тази тяхна невероятна сложност, невероятно сложни и интересни процеси, по които клетките ни работят и естествено всичко започна с интерес от растения, животни, така по-базовите неща, които се учат по-рано в училище. Програмата Промис е изключително важна, тъй като тя дава именно такъв ресурс, както дългогодишен, достатъчно дългогодишен, така че човек, за да може спокойно да привлече хора, които да работят при него, да формулира дългогодишни и амбициозни цели, които да преследва в един така по-широк времеви интервал. И наистина е страхотно подходяща програма точно за млади груп лидери, които искат да вземат своето място в областта си. Всяка една наша ядрена клетка притежава около 2 метра ДНК, която е всъщност една гигантска молекула и на пръв поглед нейната перфектна, прекрасна двойно-спирална структура изглежда много стабилна, но имайки предвид колко е голяма като размери, тя постоянно някъде по огромната си дължина претърпява увреждания. Можете да имате скъсвания, можете да имате химически модификации, стотици различни видове увреждания могат да бъдат открити в ДНК и ако тези увреждания клетката позволи да се натрупват и да остават непоправени, това може да е в основата на невродегенеративни, на естествено раковите заболявания. Смята се, че натрупването на увреждания в ДНК е основна причина и за стареенето на клетките и всъщност ние изследваме механизмите на клетките ни, които са еволюирали милиарди години, да откриват и да поправят максимално ефективно възникналите в ДНК увреждания. И всъщност проектът, който ръководя по програма Промис, е насочен към това да разберем в така големи детайли как процесът от момента на възникване на едно увреждане, как във времето и в пространството са организирани белтъците и молекулните механизми, които реално поправят това увреждане в нашите клетки. Приносът на нашите изследвания до голяма степен е фундаментален. Ние искаме да разберем как работят системите за поправка на ДНК, за да можем след това евентуално да ги таргетираме по по-ефективен и по-щадящ начин при пациентите, тъй като много лекарства, които навлизат в клиничната практика за лечение на ракови заболявания, всъщност таргетират именно тези механизми, които ние изучаваме. В по-дългосрочен план всички наши изследвания имат доста така голям потенциал да бъдат бързо пренесени в клинични подобрения, в клиничната практика и от гледна точка и на България, и на Швейцария, и на международната общност смятам, че фундаменталните изследвания, които ние правим, са доста така добре оценени и доста добре приети в международен план. Специално Швейцария има изключително добри изследователски групи в областта на поправката на ДНК и на ДНК репликацията, с които имаме доста допирни точки. Това също създава и много възможности за колаборации, тъй като те могат да правят уникални неща, които ние не можем. Ние можем да им помогнем с нашата експертиза. Това, което ме мотивира, беше желанието да успея да си осигуря условия и, ресурси, подкрепа, за да мога да установя своя собствена изследователска група, тъй като когато човек дълго време работи в една област, той започва да си формира свои собствени идеи, свои собствени интереси, които иска да преследва и това не винаги е възможно, работейки в друга лаборатория, въпреки че аз трябва да кажа, че винаги съм имал пълната академична свобода да преследвам своите цели, но е изцяло друг начин на работа, когато ти задаваш темпото, ти задаваш целите, ти си намираш свои хора, които да работят в твоята група докторанти и постдокторанти, така че това е нещо, което ме мотивира, желанието да основа своя собствена научна лаборатория. Проектът Промис първо е изключително
гъвкав от гледна точка на финансиране. Второ, както ви казах, има достатъчно дълъг времеви хоризонт, в който наистина дори нещо да не сработи, както да кажем ръководителя си го е представял, да има достатъчно време да се компенсира проблема, да се реши, да се измисли алтернативен начин. Това е изключително динамичен процес. От друга страна, уникално нещо, което не съм срещал при други проекти, поне доколкото аз знам, е наличието на ментор от швейцарска страна, който потенциално винаги човек би могъл да се обърне към него за съвета и също така хипотетично биха могли да се формират и така по-дългосрочни колаборации с тези учени. Наистина уникална способност. Моят ментор по проекта Промис е доктор Петър Чейка. Той е изследовател точно в моята област ДНК поправка и ДНК репликация от IRB института в Белинзона. Изключително добър, изключително добре установен учен в областта, така че това е също още един инструмент, с който се дава много голяма мощ на младите изследователи, дори ако имат някакви проблеми, което е нормално за такъв начален етап на развитие, винаги имат човек с много голям опит, към когото да се обърнат. Това, което аз лично считам като много важна така характеристика на истински добрите учени е упорството, защото не винаги всичко в лабораторията се получава. Трябва постоянно да се решават проблеми, както от естество, от гледна точка на самите експерименти, реактиви, консумативи, апаратура, естествено динамика и общуване в рамките на изследователската група, но лично за мен, аз винаги това го казвам, включително и на учениците, на които преподавам, олимпийците, които ръководим на олимпиади, е, че има една мисъл, която се приписва на Наполеон и аз почти винаги я цитирам и пред колеги, и пред ученици, че победата принадлежи на най-упоритите. Т.е. просто трябва човек да е упорит, нещата рано или късно се получават. Това, което ми идва веднага като асоциация с изключително престижните научни центрове, институти, университети, които са дали на света огромен брой Нобелови лауреати, както швейцарци, така и хора работели в Швейцария. Изключително в нашата област, както вече ви казах, изключително силно развитие, изключително голям фокус върху изследванията в биологията, биомедицината, така че това е една невероятно мощна, без да искам да обиждам за размерите си като население, като площ, невероятно мощен научен двигател в световен мащаб, която е просто водеща сила във всички научни области, особено в биомедицинските изследвания последните години. Това, което очаквам и което смея да твърдя, че вече виждам доста признаци, че започва да се случва, е завръщането на огромен брой млади българи, които са завършили и дори са заформили никак не лоша научна кариера в Западна Европа, в Япония, ако щете, дори в Щатите, които след толкова години на Запад, поради променящите се условия, надявам се и поради подобряващите се, не само влошаващите се условия на Запад в някои страни, както чувам, но и заради подобряващите се условия в България, искат да се върнат и да правят наука тук. Това според мен е една изключително важна тенденция, която нашето министерство и хората, които трябва да взимат стратегически решения в дългосрочен план, трябва по всякакъв начин да се опитат да стимулират, тъй като качествен скок в нашата наука смятам, че наистина може да постигнем за много кратък период от време, ако се създадат наистина много хубави и добри условия, каквито надявам се ще успея да създам и за младите учени, които ще се присъединят към моя екип в института, но такива условия да се създадат и за много други млади български учени, които се завръщат от чужбина. И говоря не само за биологичните науки, но и за физика, химия, социални науки. Има наистина засилващ се поток последните години. Пак ви казвам, всички хора в моята група ще бъдат хора завърнали се от чужбина.